И какво става, хора? Това е първият ми епизод на Clash of Clans, който го направих малко информативен. След 3 часа и половина ни почва Лара. И утре ще снимам атаките от Лара. Направя съм дракони. Мисля да направя ходни. И ще направя една лайф атака. Слаб. Искам да си изплатя драконите. Това ми е идеята в момента. Да мога да се изплатя. Той е по-скоро за барче. Няма да стане. Не. Не. Сега да го нападна ли това само за Дарк? Обаче на мен и Дарк не ми трябва, поне съм макснал всичко. Не знам. На то къде му е Дарк? Да го нападам това. Да седи, пича. Напред. Напред. Чак. О, той е доста добре като оферта, защото му се вгрее тайр дефенсите. Той щупа тоя, нападам от там, в тази страна и запазвам това дракона. Оки съм. Той ще прибудира. Ако един дракон на бъде. Сега дракон ще бъде с това дефенс. Трябва да се бъде дракон. Така ще го почнем, аз също няма да не пускам думички, които няма смисъл. И сега. Давай. Хайде, мой човек. Давай, бърберянки. Хайде, мой човек. Давай. Не, там е так. Вот така ще ви пусна като чай. Не страшно даже не сега такъвто ще е последната сграда, която ще ви гледате. То до някъде и закупите го нападнах, защото искам да направя един пуш до Кристал лигата, защото ще ми даде джемове. Да. 250 джема, аз искам да събера за 4-ти билдър. Да. Пускам още един дракон. И надявам се да харесате и да се абонирате и да коментирате.